Здравейте! Днес се намираме в Борисовата градина и сме тук, за да демонстрираме някои от нашите подвижни игри, които сме направили за децата. Това е нашия проект, който сме се учили. Сега ще ви покажем една от игрите как се играе. Събрали сме тук и сме направили пътечка от шишарки, по която пътечка играча трябва да върви. Отстрани на пътечката са подредени неща, които той може да събира докато върви. И с тях после целта е колкото може повече от тях да събере, без да ги изпуска и да ги занесе до жълтите кръгове в края на пътеката. Целта е докато се върви да не се опират и да не се ритат шишарките, които са от двете страни на пътя. А с нещата, които са събрани по време на играта, ще бъдат целени мишени, които са в края на пътечката. Има закачена една метална чинийка и две шишета. Всеки предмет, който се хвърли в края на играта, по металния предмет е една точка. Събарянето на шишетата отвоява събраните до момента точки. Всеки предмет, който падне докато се върви по пътечката, няма право да се взема отново. Играчът, когато стигне до края на пътеката, стъпва в единия кръг, а в другия трябва да остави нещата, с които след това ще се цели по мишената. Ако по време на ходене по пътеката е ритната шишарка, трябва да се оставят толкова от събраните неща, колкото пъти сме ритнали шишарка или сме я събори. Съборено едното шише. И продължаваме да целиме с нещата, които са от кръга. И второто шише падна. И броиме колко пъти сме оцелили металната чинийка. Аз подброих 5 пъти до тук, този е 6-тия удар по металното. Значи 6 пъти сме ударили и 2 шишета има паднали, трябва да се отвоят 2 пъти точките. 6 и 6, 12 и 12, 24 точки има от играта този играч. Това беше играта. Ако ви е харесала, може да се играете. Повече за нашите игри може да намерите на сайта ни daita.bg. Желаем ви всичко най-добро. До нови срещи!